Добро утро! Епизод номер 270 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е центъра на Вселената. Нито един човек не е центъра на Вселената, нито един човек около вас, около мен, около хората, които работим, света не се върти около никой от нас, но въпреки това, от време на време изпадаме в такива ситуации и състояния, в които все едно цялата Вселена се върти около нас, все едно ние сме център на Вселената. И наскоро попаднах в такова състояние аз, нали, без да се мисля, че съм център на Вселената, но по поведението ми, държането и мислите, които минаваха през мене, си дадах сметка, че съм попаднал в този капан, все едно, че центъра и космоса се върти около мен. И бих искал да ви споделя на това с конкретна случка, която ще ви разкажа. Но естествено, това може да доведе само до негативни последици, ако човек се държи като по начин, по който все едно целият свят се върти около него. И това естествено е релевантно и към работата ви с вашите екипи. А също така ще ви споделя и една структура, три стъпки, при които лично на мен така много ми помагат в много простен вид. В момента, в който забележите, че сте в такова нересурсно състояние, в което не държите се по начин, по който се едно целият свят се върти около вас, какво да направите, как да превключите от такова нересурсно състояние в състояние, в което всъщност можете да влезете в режим на решаване на проблемите и така малко по-конструктивно действие в посоката, в която искате да се предвижите, независимо какви са на външните обстоятелства. Та, наскоро имах една такава малко неприятна случка с едно от обученията, които водим, е за менеджери, които са от различни точки на страната и съответно за сравнително удобно на всички хора, които са буквално от диаметрално противоположни точки на България. Правим обучението в един град в централна България. Това, което се случва, е, че 12-13 менеджера пътуват, нали, всеки между 2 и 6 часа за тези хора, които са малко от пограничните райони. Пътуват дълго време, за да стигнат до този хотел и на следващия ден да направим обучението, съответния модул, който имаме да правим. И наскоро, последния модул, който всъщност реализирахме на сутринта, хотела ни направи една неприятна изненада, с която вместо залата, която сме си блокирали и която е много хубава, ни каза, и която е някъде за около 50 човека могат да се съберат, сутринта хотела, нали, без да се допитват предварително с нас, каза: ние ударахме вашата зала на някой друг, на по-голяма група от 50 човека, вие тъй като сте 12, ще отидете в една друга по-малка и тясна зала. А той е силно каза на зала, защото тя е така тясна, с малък процеп за естествена светлина, с лоша вентилация и въобще наистина чисто физически 12 души могат да се съберат, но едва ли не рамо до рамо и тотално не може да се проведе качествено обучение тогава, когато залата не е добре вентилирана, няма хубаво осветление, няма достатъчно пространство за всички упражнения, които правим. Нали, шума, който се създава от тези 12 човека, когато в един момент почнем да работят по групи, по триади, в една малка зала става много тежък. И първата ми реакция беше, нали, че това няма да стане, независимо, тъй като ние сме си блокирали залата на време, предварително, и до мен да си ползваме голямата зала. И обаче момчето на рецепцията така с треперещ глас дига рамене, говори си там с управителя, връща, че, нали, няма друг вариант, другите хора са много повече и така нататък, станала е грешка и така нататък. И в един момент, нали, по начин, по който аз може би допринесах за неговия стрес на момчето на рецепцията, си казах всъщност, нали, аз се държа по начин, по който все едно Вселената трябва да ми изпълни всички желания. То не е отговорно или по-скоро дори не е виновно, че някой друг е направил, разменил ни е залата без да ни предупредим. И си казах, и тук идва мястото на
тези три стъпки, а те са забележи, спри и промени. И всъщност аз забелязах, че така фрустрацията ми, изискванията ми, нали, по някакъв начин, може би, нали, с прекалено много втвърдяване на позицията, може би, можеше да, да се върнем през залата, но времето, енергията, може би, нямаше да си заслужават. Съответно, нали, този подкаст, забелязвате, че нито казвам в кой град е, нито кой хотел и така нататък, защото хотел си получи каквото има да си получава от мене. Въпросът е към от конкретната ситуация, нали, грешката, която аз допуснах, не искам да анализирам и да ви споделя, за да видите, защото си давам сметка, че подобна грешка, нали, всеки може да получи. И всъщност изкушаващото тук, нали, човек, който се държи и изисква, нали, така изисква нещата да слушат както трябва, защото е, си мисля, че е прав. И аз си мисля, че съм прав. И съм прав най-вероятно, но може и да не съм. Тоест, в моя микрокосмос аз едва не съм център на Вселената. Но никой човек не е център на Вселената. И всъщност, като погледна отстрани, си давам сметка, че независимо поради каква причина са ни променили залата без да ни питат, всъщност, те най-вероятно управителя на хотела го е направил с добро намерение, защото имал възможност примерно за повече клиенти, въпреки че го е направил по неправилния и непрофесионалния начин. Нали, няма се върнем в този хотел, това е ясно, но той го е направил с добро намерение, защото в неговото съзнание, нали, що мога да събера 12 души в една малка зала, това е достатъчно добре. А това, че цял ден трябва да работят, нали, интензивна работа, това него не го бърка. И съответно, в момента, в който погледнах отстрани, влезах, нали, опитах се да влезам в неговите обувки и така това ми даде малко успокоение и си казах, какво мога да променя. Още повече, че залата, която ми даха, тя и не беше почистена, нали, те първо трябваше да се осигурят елементарни неща, нали, кошчето да се проветри, да се подреди, да се изчисти и така нататък, а буквално оставаха около 40-50 минути до старта на обучението. И тук вече пак се връщам към тези три стъпки. Забележи, спри, промени. Какво забелязах? Забелязах, че се държа така, все едно и изисквам само, все едно света се върти около мен. А той не се върти около мен. Коя ми е целта? Да предоставя обучението, което е планирано по възможно най-добрия начин. Спрях се и казах всъщност какво трябва да променя от себе си обаче. Ситуацията е такава, която е. И това, което може да променя на човека, на който всъщност, нали, едва ли не съм се карал сутринта, че не се е свършил работата на рецепция, всъщност тотално си промених подхода им, как всъщност нека, нали, приемаме, че положението такова каквото е, нека да направим тази зала, която имаме, възможно най-добрата зала, с която разполагаме. И момчето там се амбицира много добре, за което съм му благодарен. Всъщност, нали, бързо реагира с камериерките, почистиха, оправиха, проветриха и така нататък. Това естествено не превърна залата в това, което би трябвало да бъде. Но все пак, в момента, в който аз се промених, се промени човека от среща. Съответно, енергията и настроението, с което направихме целия модул с хората, беше на по-различно ниво, в сравнение с това, с което бях в началото на деня, когато ме поставяха пред свършен факт, че нямаме зала, залата, която имаме, не е налична. И естествено, така, менеджерите вътре в залата, след това се базикахме с тях и те ме питаха, добре, Пламен, как помагаш на този проблем да съществува? И това ми осветли едно научаване, за което бих искал да споделя към вас, защото аз непрекъснато ви, когато имате някакъв проблем, ви питам как помагате на този проблем да съществува. И вие помагате на проблемите да съществуват това, когато са хронични. Тоест, ако едно нещо 2, 3, 4 месеца ви се повтаря. Но тогава, когато са инцидентни, т.е. имате системни проблеми, системни или хронични проблеми, и те не може да съществуват без вашето съдействие, но имате инцидентни, и това примерно в последните 20 години за първи път ми се случва, хотел да зал, която е потвърдена, да промени без съгласие или без уведомление предварително. И това е инцидентен проблем. И ще помогна на този проблем да съществувам, ако се доверя и си помисля, че хотела няма да направи следващо, въпреки че обещава, нали, че, нали, това е грешка, няма да бъде допуснато,
Но самия шанс, че се един път се е случило, ми дава основание да си мисля, ако един път, нали, се е случило така, защото не съм знал, ако втори път се е случи, то ще е заради мен, няма да е заради хотела. Защото хотела ми е дал достатъчно ясен сигнал, че поема ангажименти и тогава, когато не ги спазва, не изпраща уведомление, за да може да реагираме, да може да намерим подходяща стая някъде, подходяща зала, която всъщност да напасва на нуждите на обучението. Така че те са ми дали достатъчно много материал за анализ и благодаря на този анализ, ако аз отново се предоверя, тогава аз ще помагам на този проблем да съществува. Той ще го превърна в хроничен проблем. Съответно, тогава, когато е инцидентен проблем, и тук пак се връщам към третия стъпки, има смисъл да забележите всъщност какво се случва, да спрете и да направите промяна. И промяната понякога е точно в обратната посока на това, което ви се иска да направите. Да помагате на този човек, който ви е създал проблема. И с това искам да завърша. Тоест, център на Вселената, нито един човек не е център на Вселената и изкушаващото тук е, че човек попада в това състояние тогава, когато си мисли, че е прав. Но аз не знам какъв е контекста на целия хотел. Нали? Те как си приоритизират клиентите и работата и натоварването. Така че приемам, че те са направили най-доброто решение за тях. То не е в съзвучие с, нали, моето очакване, но въпрос на време е нещо да не ви се случи така, както очаквате. И да изпитате усещането, нали, през изискванията към другите, към външните хора, да попаднете в ситуация, все едно едва ли не сте в центъра на Вселената. Но никой не е в центъра на Вселената. И от тази гледна точка има смисъл да се направят тези стъпки. Да забележите, да се държите като човек, който е все едно е в центъра на Вселената, да спрете и да промените нещо. Надявам се да съм ви провокирал да се замислите и за ваши случки от вашата практика тогава, когато така сте били подведени или излъгани в очакванията си. Никой не може да ви излъжи, ако вие сами не се излъжите. Другото нещо, с което искам да ви оставя в края на този подкаст, са разликите между тези две неща. Системни, хронични и инцидентни проблеми. За когато имате инцидентен проблем, т.е. еднократен, за първи път ви се случва, няма смисъл от анализ как помагам на проблема да съществува, а има смисъл от това да спрете, да забележите какво се случва и да направите промяна, така че се предвижите, просто да премените през това, което трябва да премините. Може да и то изискващо усилия, които противоречат, може би, на това, което си мислите, че е правилно, но каква е крайната точка? Ако желанието ми беше да докажа, че съм прав, щеше в една посока да тръгне разговора и целия ден. Но желанието ми с хотела не е да докажа, че съм прав, че преди един месец е направено блокирането. Желанието ми беше да си проведа обучението. И от тази гледна точка, това ви кажа също, тогава, когато да се замислите, тогава, когато вие сте си прав на 100%, обаче какво всъщност искате? Искате ли да докажете, че сте прав или искате да свършите нещо друго? Нещо друго е по-актуално и по-важно от това да докажете, че сте прав. И в този случай избрах да не доказвам, че съм прав, а просто да работя с реалността такава, каквато е. И с това завършвам. Като обобщение за стъпките, които ми помагат и ми помогнаха в този конкретен случай, първо да забележа всъщност какво се случва. Аз ли съм център, а не съм център. Спирам тогава, нали, да изисквам. И какво правя? Правя промена. Той човек, който в момента е срещу мене, с материалите, които имам, с ситуацията, с която разполагам, да направя най-доброто. И тук наистина е много важно да се отговорите на въпроса какво всъщност искам да постигна в тази ситуация. Да докажеш, че съм прав или нещо друго. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро.